от вторият двубой тази вечер е Михаил Панчев. Срещу него на сцената ще излезе в стил ММА с лично тегло 68,7 кг. Аплодисменти за Янко Ярев, дами и господа! Обявяваме победителът тази вечер. Това е представителът на Поморие Янко Ярев! Аплодисменти за Поморие и представителът на Видин, който се би достойно тази вечер. Нека да се готват бойците от третия двубой, а това са категория до 8.